Обикновено се сещаме за уличното осветление, когато то липсва или свети през деня. Поглеждаме ли обаче понякога към него, за да се запитаме колко струва, колко е животът на лампите, как се контролира? И сещаме ли се, че градовете и селата през нощта всъщност са огромни светещи тела? Това са новите технологии на база светодиоди, които са с пет пъти по-голям добив от познатите ни лампи с нажежаема жичка, да речем 100-ваттовата лампа, тези 20 ватта. Ето, тази натриева лампа си отива от пазара и от бита ни. И тази. Поетапно от 2010 до 2015 година. Но това е само една от причините да се търсят алтернативи. Уличното осветление на бъдещето има много предимства. По-екологично, защото за разлика от газоразрядни лампи, натриеви, живачни, луминесцентни и така нататък, нямат живак. Това ги прави екологични. И по тази причина 2012 се забраняват, се излизат употреба в Европейския съюз тези газоразрядни лампи, за които си говорим, ще навлизат все по-масово светодиодите. Затова са екологични. Всичко обаче щеше да е само експеримент, ако не бе се доказало на практика. За да се случи това, производителите на тази иновация я инсталираха безвъзмездно на няколко места. Село Могилино стана световно известно около проблемите в дома за деца с умствена изостаналост. Малцина обаче знае, че именно тук като дарение е поставено улично осветление на бъдещето. Осветители с светодиоди. В Могилино има и видеонаблюдение. То нямаше да е ефективно, ако през октомври миналата година не бе инсталирано светодиодно осветление. Светят, нали, много добре, излъчват хубава светлина, така разпръскват светлината и са диодни. И поддръжката им е така надежна и гарантирана. Завръщаме се при производителите, за да видим как се правят и как се монтират осветителите. Лично нашият екип е впечатлен от най-очевидното. Как е възможно тези малки нещица, диодите, да осветяват толкова ефективно с такъв малък разход на енергия? Обикновена 100-ватова кружка черпи около 5 пъти колкото това тяло, а е далеч от ефективността му. Ние произвеждаме цялата гама от 20 вата до 150 вата осветителни тела, от като почнете от малки улички обслужващи до магистрали. Изоставаме ли от другия свят и по този показател? Сега не изоставаме, но ако не се внедряват тези неща, ще изоставаме. Вече какво следва след това и не знам. Монтажът се оказа бърз, евтин и лесен. Виждате, качихме се на място, за да проверим. Едно от най-важните предимства е, че се използват съществуващите вече стълбове. Няма необходимост от скъпи изкопи и инсталации. Новите осветителни тела влияят пряко и при проектирането на, при изграждане на нови улици и пътища, защото те касаят преносимостта на кабелите, които се залагаха до сега в стандартния случай, тук се намаляват с 5 пъти. Тук няма загуби на светлина. Намалено е количеството на изхвърления въглероден двуокис. Оказва се при това, че до 5 пъти намаляват нуждите от техническо обслужване, защото светодиодите имат значително по-дълъг живот, с между 50 000 до 100 000 часа. Такива осветители са поставени безвъзмездно и на две места в Русе. Ето, например, тази отсечка от улица Борисова в центъра на града. По груби сметки на производителите, ако цялата дълга към 2 км отсечка се оборудва с такива осветители, икономията за общината в бъдеще ще е около 12 000 лева на година. Интелигентната програма за управление е без аналог в България и има възможност за контрол и включване и по мобилен телефон, твърдят производителите. Тази програма е за контрол и управление на уличното осветление, която би могла да даде доста големи икономии и е нещо съвсем ново и модерно. Тоест, лампите могат да се палят и светват от нея, освен това по определен алгоритъм, всички заедно или по-отделно. Освен това, може да каже в системата има ли изгоряла лампа, коя е изгорялата лампа, и отделно може да се каже дали има неправомерно включване, някой дали не е влязъл в системата да черпи ток и така нататък. Уличните лампи на бъдещето. Осветители с светодиоди. Мощност едва между 20 и 40 вата, но е изключително ефективно, икономично и екологично. Изглежда няма алтернатива, просто защото след по-малко от 2 години няма да ги има другите лампи. А както твърдят производителите, аналозите на световно известните фирми са в пъти по-скъпи, във всяко отношение.